Здравейте! Сега ще ви разкажа какво се случи с моята бременност по време на третия месец, който прекарах основно в къщи след едни болки. Следващия преглед, който имах при моята лекарка, беше в 13-та гестационна седмица, която се явява точно края на третия месец или края на този толкова неприятен и високо рисков период за всяка бременност. След като мине края на третия месец, вече можем спокойно да казваме на всички щастливата новина. Когато това е възможно, ние оставяхме нашата дъщеричка, дай тук стъпи на коленца, да казва новината на всички. Здравей, Гери, ще ни кажеш ли сега какво има мама в коремчето? Бебе. И ще си имаме? Бебе и той ще се роди на лято. Да, ще се роди на лято. Мама, какво прави често в къщи, когато е изморена, за да пази бебето? Ляга. Ляга си и Гери много ми помага и много слуша, нали? Да. Добре, мам. Ти ще си чудесна, как? Сядай долу. В края на третия месец вече бяха на лице и доста промени, чисто като корема ми вече започна да наедрява и се виждаше много по-отчетливо. Не ми ставаха вече дрехите, които, особено панталоните, които до момента носех. Това беше първия период, в който се отидох и си наистина закупих нови панталони, удобни клинове, защото наистина вече корема така осезателно стана по-голям. По време на прегледа иначе се установи, че всичко е наред. Продължавах с приемането на витамините, трябваше да продължа с приемането все още и на фолиевата киселина. Бебето си беше в размери. Ние засягахме, че от върха на главата до края на гръбчето беше точно около 59 мм, което си беше абсолютно в норма. Вече в рамките на тези седмици, към 13-та седмица, при бебето се появяват и зародиши на клепачите, появяват се и зъбните зародиши. Това беше периода, в който ако всъщност и до сега не са започнали бременните жени, крайно време е да започнат да използват специализирана козметика, която особено в областите, в които се очаква надебеляване, е добре да бъдат, да бъдат използвани кремовете, за да не се получат нежелани странични ефекти, и то основно стрии. Особено пък и сега е в зимен период, кожата така или иначе се чувства е по-суха, има нужда от хидратация. Това още повече подсилва този ефект на чувството на сърбеж, което усещам, особено в областта на корема или в областта на гърдите, там където кожата се започва да се разширява. Но основната щастлива новина, която, нали, получихме в края на третия месец, е, че всичко е наред и риска след този период намалява драстично, така че вече мога спокойно да съобщавам на всички щастливото събитие и да се чувствам много-много по-добре.